Очистени от всякия скверни, спаси блажи души наши. Слава Вишних Богу и на земли мир в человецех благоволение. Слава Вишних Богу и на земли мир в человецех благоволение. Слава Вишних Богу и на земли мир в человецех благоволение. Господи, усне наше отверзиш и уста наше възвестят хвалу Твою. Господи, усне наше отверзиш и уста наше възвестят хвалу Твою. Благословен Бог наш, сега, нини и присни во веки веков. Да изправи Господ стопи ваше на всяко дело благое, да поменят Господ Бог всех вас во Царство Свое, сега и ни присни, и во веки веков. Амин. Граде в
осен всяком граде в страна и веру и живощи книг. Господа, помолим се. О благорастворени вов духов, о изобили плодов земних и временних мирних, Господа, помолим се. Оплавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и от спасенных их, Господа, помолим все. О, избавиться нам от всякие скорби, преобеди и нужды, Господа, помолим все.
Десница Твоя. Посети и усъвършенствай това духовно лозе, което е насадила твоята десница. Oh.
благочестивия. Отлуки
светлостоящий син Клет, и христолюбивое наше войство, да поменет Господ Бог во царстве своем, всегда ныне и присно. Господ Бог во царстві своєм, всегда, нині і присно, і во веки веков. Святейшого Отця нашого Неофіта, Патріарха Болгарського і митрополита Софійського, святейший Болгарський синод і весь священнический, дяконський і монашеський чин, да помяне Господь Бог во царстві своє, всегда нині присно і во веки веков. Да помене Господь Бог во царстві своє, всегда ныне и присно, и во веки веков. Блаженно починалите, болгарські царе, блаженно починали наш освободител, император Александр Николаевич, и всечки войни паднали по бойните полета, за свободата на нашето Отечество и вяра, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Блаженно починалите български екзарси Антим, Йосиф и Стефан, блаженно починалите български патриарси Кирил и Максим, всички от векове починали патриарци, архиереи, иереи, дякони, монаси, благочестиви християни, сродници наши, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Титулите, дарителите, благокръстителите на този свят храм, предстоятеля, свещенослужителите, настоятелите и всички онези, които пеят, молят се и се трудят в него, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Вас и всички благочестиви и православни християни, с домовете и чедата ви, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги, и во веки веков. Свещено архимандриста, стратегия, Я не знаю, как это.
Христос, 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 Христ
обедною песнь, поюще, вопиюще, зівающе і глаголюще. Завета, я же зави и за многие изливаемая в оставление грехов. Нашим Спасителем еще заповедь и сяжу нас обещи крест для ежедневного воскресенья по самочетанию Иисуса. Твоя Тебе приносяще у все и за вся. И молитесь, Боже наш, молитесь, Боже наш, молитесь. Боже, присядаго Твоего Духа в третий час апостол Твоим Мистославе. Тобо благодим от Твоим от нас, но обнови нас, молящих Тебе. Господи, ще представи Твоего Духа в третий час апостол Ти нас послава. Бога благими от Ти от нас, но обнови нас, мрачките си. Господи, ще представи Твоего Духа в третий час апостол Ти нас послава. Бога благими от Ти от нас, но обнови нас, мрачките си. Ще приносим Господи, зрядно, пресвятей, пречистий, пресвятий.
благословене, славни владичице наше Богородице и Преснодеве Марие. Верви кумени Господи, святейша го Отца нашего Неофита, святейши Волгарски синод, ближе даруй святим Твоим церквам в мире, целих, честних, здравих, долгодействующих, правоправящих Слово Твоя истинни. Верви кумени Господи, преосвященнейшего епископа Герасима, верующего го, и Господина Преосвященнейшего Поликарпа епископа Врачишкаго, тих же даруй святим Твоим церквам, мире в целих честних, здравих, долгоденствующих, правоправящих, Слово Твоя истини. Честное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
уподоби нас, Владико, с одерзновение, неосуждено сме ти призивати Тебе, Небесного Бога Отца и глагола Ти. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Решени в мир грешни, спасти от ниже, първия съм аз.
ще верю, ако си е само пречиства тело Твое, си е само изчисняя кров Твоя. Моли се по Тебе, помилуй ми, прости ми прегрешение моя, волна и неволна, моя слава, моя щедра, моя щедра, моя бедна. Сподобаме на осужденото, честите се пречистих в Твоих тайни, въставление грехов и жизнен вечен. Вече ли Твоя тайна на осужденото? Едва на 20 години Александър Ярославич ръководи военните действия на Новгород.
отново е повикан, за да оправи военните действия. Тук вече едва на 21 години и явно вече си спечелил прозвището на един изключително добър полководец. На 5 април 1242 двете армии се срещат върху леда в прочутата битка на Чудското езеро и Александър Невски отново поддържа победа. Руската историография традиционно придава голямо значение на двете победи на Александър Невски, въпреки че тук пише в енциклопедията, военният ефект от тях е спорен. Те се превръщат в символ на противопоставянето на Русия на Западна Европа и трябва да балансират въздействието върху националното самочувствие на катастрофалните поражения, които преди това руските княжества се претърпели от Монголската империя години по-рано. През 1247 след смъртта на баща им Александър и Андрей предприемат пътуване до столицата на Монголската империя, чийто васал Владимир Сотовското княжество. Великият хан в Каракорум определя Андрей за следник на баща си Ярослав. И тук има още писание. През 1251 Александър изпраща пратеници в Норвегия, които сключват договор малко по-късно да отива в Сарай, което е било столицата на Златната орда. И трябва да си отговорим, брати и сестри, Златната орда е най-голямата съществувала до сега държава, наистина по-голяма и от Съветския съюз, колкото беше голяма. Там обвинява брат си Андрей, че присвоява част от данъците, държими на ордата, и през 1262 година хан брат и Иван хан предводител на Златната орда изпраща на Западна експедиция, която нанася поражение на Андрей при Переслава и Александър става велик княз от Владимир. През 1256 година той ръководи лично военна кампания срещу шведите пак в днешно в Финландия, а през 1259 продължава да стане в Новгород. През цялото си, макар и кратко управление, Александър се стреми да поддържа добри отношения с Златната орда, като принуждава и жителите на Новгород да започнат да плащат данък на монголите. Тази политика получава различни обяснения от историографията, според някои следователи. Той прави това, за да предпази страната си от нови опустошителни нашествия. Като някои успехи се сочи освобождаването на православната църква от данъци към монголите и издействието на участие на руски войски във водените от тях войни. Нека тук си спомним за нашия макарен светец, цар Борис III, който мисля, че почти няма българин, който да не уважава, който една малка България знае между изток и запад, да той успява до края на живота си. Скоро имахме един ни честен лично от смъртта, да балансира между Великите сили Германия и Съветския съюз и по най-добър начин да извлече максимална полза за своята родина България. Според по-критичните изследователи, той поддържа самите отношения до която за собствената си власт в страната. Александър Невски на 1269 година със съвсем млад добровец при завършването на военното посещение в Сарай. Той обявява в столицата на Владимир и Владимир в Руската православна църква през 1547 година. И тук, брати и сестри, нека да отговорим и на нападките на тия противни писания, които постоянно се появяват в пресата, че нашия храм е не просто кръстен, посветен в името на светец, ами че този светец дори не е бил християнин. На тези твърдения, отговорим на тези твърдения, че свети Александър Невски е бил мюсюлманин. Нека да погледнем на ковчежето му с частичката от неговите мощи, която бе подарена от предния руски патриарх, уважен почивши Алексей II. Там той, както виждаме, е изобразен на монах и точно това прави свети Александър Невски, тук вече по подобие и на нашия свети цар Борис I Покръстител. Виждайки, че идва края на дните му, виждайки, че е болен и че си отива,
спасти в този свят. Той приема монашески постриг от името Алексий. И това и той, и нашия свети цар Пресвърви правят с една единствена цел, знаеки, че всички ние сме грешни. Те по този начин искат особено силно да измолят Божието благоволение в предстращия Христов съд, да ги приеме Той в вселените си. Не може ли това да прави един необеден християнин и един мюсюлманин? В края на 13 век е съставена хрониката жития на св. Александър Невски Пресвети, която описва като идеалния княз свой и защитник на Русия. И по заповед на Петър бъде останалите му са пренесени в манастира Александър Невски в Санкт-Петербург, където се умират и днес, откъдето и тази частица ни е подарена и на нас, и на нашия храм, и който празни честваме днес. Знаем, че през епохата на комунизма този орден св. Александър Невски, който бил основан от Екатерина I, императрица за Руска, който през 1918 отменен от комунистите, знаем, че през 1942 година дори и гонителя на християните Йосиф Сталин възстановява този орден, не за друго, знаеки каква огромна почет и какво огромно въздействие има паметта на св. Александър Невски върху руския и върху съветския дори народ. И така, брати и сестри, на това нещо ще кажа за противниците на това, защо този храм се казва св. Александър Невски, че когато през 1944 година знаеме трагично се сменя властта в България, на власт има един христоненавистен режим. Само за няколко месеца без съд и присъда, само свещениците, които са убити, са над 150. Единственият им грях е бил, че са вярващи християни и че проповядват, че комунизма е христоненавистна доктрина. И през 1951 година, мисля, когато маршал Жданов идва на посещение в София, особено северната фасада на храма е била тотално разбита от осколките на падащите бомби, които са целени храма, знаем, но не са оцелени, въпреки че са оцелени всички околни сгради. Маршалът казва, как така този паметник на съветското изкуство тъни в такава разруха? И тогава нашите родни другари решават да отпускат пари за възстановяването на предишното благолепие на храма. Ето че, ако този храм не се казваше св. Александър Невски, когато този маршал ще покаже паметник на съветското изкуство. Ето че и по този начин светецът е съхранил храма си във времето на този христоненавистен, пак казвам, комунистически режим. И нека наистина повече да не се изкушаваме с такива глупости, с такива писания по адрес на светеца. Аз лично познавам хора, и русофили, и русофоби, и ляво, и дясно мислещи. Вярващия човек, християнин, никой, никога не познавам такъв, който да оспорва светостта на светеца. Нека да завърши тази малка реч пред вас, благословението, естествено, Светейши Отец, наш Малфит, патриарх български. Вели щит и крепост, добре си свободите на нашому император Александро, нас от правства на честивих избавиша. Ни не же представявате ли все хомо ни съблажене, от всех бед и напасти избавите им отечество Твоя държава българскою и вест род славянски, достойно щущихте и спасти души наши. Благословението Господне ми остановно да се с вас честит празник. Со страху Божи, верой и любовью приступите. Just yeah.
Спаси Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Слава Богу, Господи, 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 Слава
Христосово и Богоносново, Отца нашего, Иоанн, Ромоси, Учителя Рилска, Чур Божи, преподобното Серафима Саровска, Чур Божи, и живосветите Отца нашего, Серафима Софийска, Чур Божи, Светако Благоверното и Великого княза Александра Невского, е Божий памет съвършаем, и живосветите Тец наших, Александра, Иоанн, Иоанн, Тодиянски, Константин Богоски, Пичи памет, тоже съвършаем, стих и праведник Бог Отец Йоакима и Ани и всех святих помилуй и спасет нас, яко благ и человеко любе. Поспешение подожд Господи святейшему Отцу нашему Неофиту, патриарху болгарскому и митрополиту Софийскому, святейшему болгарскому синоду, Преосвященному Герасиму, епископу Мелкийскому, Преосвященному Поликарпу, епископу Белограчишкому, и сохрани их на многое. Чакай малко.
ли празни скрис? Thank you.